Генерал-майор, посмъртно, Йозеф Гапчик е роден на 8 април 1912 година в Половсие, Раецке теплице, умира на 18 юни 1942 година в Прага. Той е словашки военен, действал в чехословашката армия в изгнание, участва в операция Антропоид, целяща убийството на Рейнхард Хайдрих, представител на протектората на немския райх. Неговата роля е пресъздадена от актьорите Ладислав Мръквичка във филма «Убийство» от 1964 година и от Кириан Мърфи във филма «Антропоид» от 2016 година. След специално проведен курс за обучение на парашутисти и разузнавачи, в нощта на 28 срещу 29 декември през 1941 година, той е дислоциран на 10 км от Прага от 138 ескадрила на кралските военновъздушни сили Royal Air Force Henry Page Halifax в 22 часа вечерта, с членове на Сребърната А и Сребърната Б група, които имали различни задачи, на територията на протектурата Бохемия и Моравия. Задачата му била да извърши операцията Антропоид, убийството на Рейнхард Хайдрих, представител на немския протекторат, на 27 май 1942 година в 10.30 часа Хайдрих потегля с автомобила си от седалището си в замъка в Паненске Бережани за Захръчани. Габчик и Кубиш чакат на улица Кирхмайерова, днешната Зенкова, на трамвайната спирка на около 250 метра от болница Буловка, Прага 8, посокато Майерови градини. Валчик стоял на около 100 метра северно и трябвало да ги предупреди, когато колата се приближи за да не повреди кофарчето, което носел Хайдрих, което трябвало да съдържа важни документи. Гапчик трябвало да извърши убийството, след като стреля с картечен пистолет Стен. Мерцедесът, Бенц, 320 на Хайдрих се забавил в завоя и Гапчик застанал на пътя му, но автоматичният пистолет направил засечка, което се потвърждава от полицейския доклад от разследването, разкрите 2 през 2015 година, който гласи че намереният картечен пистолет прави засечка на първия патрон. Според германският експерт по оръжията Урих Вегенер това оръжие е неподходящо за провеждане на специални операции за такава цел. Според него, ако не е точно заредено, това оръжие често засича. Засичането се случвало, когато пълнителят е спълен брой патрони, което Гапчик не може да знае по това време, а сега вече е потвърдено, че това е техническа грешка на оръжието. Хайдрих нарежда на своя шофьор, обершарфюрер Йоханес Клайн, да спре колата. Мерцедесът с Хайдрих спрял точно пред близкия кубиш. Когато Хайдрих се изправил и искал да започне да стреля по гапчик с личното си оръжие отблизо, Ян Кубиш хвърля собствено ръчно модифицирана противотанкова граната 73 к 1 която се взривява при дясното задно колело на автомобила. Въпреки факта, че гранатата не избухва вътре в колата, Хайдрих се наранил от хвърчащите парчета и части от тапицерията на колата. Кубиш обаче бил ранен в лицето от шрапнелите. Хайдрих слязал от колата и започнал да преследва гапчик. Въпреки това, след няколко крачки поради вътрешни наранявания, той се стропорил на земята, наредил на шофьора си, който се опитвал да преследва Кубиш, да тръгне след гапчик. Гапчик стреля и успява да оцели два пъти преследвача. Парашутистите успяват да избягат, кубиш с велосипед, но с убеждението, че покушението е неуспешно, след атентата, Хайдрих е опериран в болницата в Буловка от немски лекари. Операцията продължила един час и преминала безпроблемно. Пациентът починал 7 дни по-късно в болницата от инфекция. Хитлер отмъщава за убийството, като обмисля ликвидирането на 10 000 чехи, а за залавянето на парашутистите е обявена награда от 1 милион рейхсмарки. Парашутистите успяват да се укрият благодарение на две добронамерени семейства. Общо 13 000 души са били затворени във връзка с покушението. Хората от селата Лидице и Лежаки са обвинени за съучастие и по-късно убити по време на разследването. Гапчик и още шестима парашутисти се скриват в криптата на църквата Свети Кирил и методии на улица Реслова 9, в Прага 2. Скривалището им е разкрито от гестапо, след като Карел Чурда, един от парашутистите издава имената на онези, които са оказвали помощ на парашутистите. Чурда е награден с 500 000 райхсмарки и през 1947 година е екзекутиран за държавна измяна. На 18 юни 1942 година в 4 часа и 5 минути Гестапо обгражда църквата. Цели 7 парашутисти се защитавали срещу превъзхождащите ги 800 души, включително служители на Гестапо те издържат 7 часа. След директен бой, в който паднали Адолф Опалка и Йозеф Бублик, Янко бише ранен и изпада в безсъзнание, умира в линейката по време на транспортирането му. Германските войници проникват вътре и притискат останалите парашутисти в триптата. След няколко неуспешни опита да ги заловят, с помощта на прашките пожарникари, наводняват подземията на сградата и пускат отровни газове. След като свършват боеприпасите, Йозеф Гапчик, заедно с Ярослав Шварц, Ян Хруби и Йозеф Волчик, се самоубиват в криптата на църквата, за да избегнат заларенето. Този акт бележи голяма промяна във възприемането на събитията от Втората световна война. И Англия, и Франция, в основа на очевидната съпротива срещу фашистите в протектората, оттеглят подписите си под предвоенния емюнхенски договор, което позволява на Чехословашката република да се възстанови в първоначалните си граници след войната. В същото време този героичен акт показа пътя на съпротивата на другите държави в окупираната Европа. Улица в столицата на Чехия е кръстена на Йозеф Гапчик в близост до мястото на покушението. Град Габчиково в Словакия е преименуван в негова чест през 1948 година, а водната електроцентрала на река Дунав в Габчиково, построена през 1977 година също носи неговото име. Словашкият пети полк със специално предназначение в Жирина също носи почетното звание. Пред казармата му има и паметник със статуя на скулптура Штефан Пеликан. В родната му къща в Полувси е поставена паметна плоча, а срещу родната къща е изграден мемориал с бюст на Йозеф Габчик от скулптура Петрепка. В Братислава, Жирина и Раецке теплице няколко улици са кръстени на негово име. В негова памет е кроскънтри състезанието от 11 до 13 км по маршрута Жирина по организирано от 1995 година, през май 2015 година по повод на 70-годишнината от края на Втората световна война. Президентът на Републиката Андрей Киска повишава Габчик в звание бригаден генерал, посмъртно, и на 26 май 2017 година е повишен в чин генерал-майор, посмъртно.